Здравейте, уважаеми зрители! Това е началото на първия юлски брой на Балкан Фолк. Аз съм Весела Кънчева и ще имам удоволствието да бъдем заедно в следващите минути. От днес започваме излъчването на видеозаписите и интервютата от 21-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк. Музикалният форум се проведе от 11 до 21 май в Велико Търново и в него взеха участие над 200 групи и индивидуални изпълнители от страната и чужбина. В днешното предаване ще видите съвсем малка част от записите, които направихме в Старата столица. Сега кратък видеоанонс на предстоящото. Днес Балкан Фолк ще започне с Чичовите коне в изпълнение на смесен камерен хор към Народно читалище Развитие 1869 град Дряново. От репертуара на същият състав ще чуем Ерген Деда. В рамките на рубриката Откритие ще ви запознаем с танцов клуб Жарава, град Видин. Видинският клуб ще ви очарова с китка автентични хора. Във втората част на днешното предаване ще разположим класацията Песен на месеца. По правило, в тази първа юлска среща ще преминем през пълния регламент на рубриката. След видеоанонса на днешното предаване знаете какво да очаквате в Балкан Фолк. Започваме сега с смесения камерен хор към Народно читалище Развитие 1869 Дряново с ръководител Елена Назарова. Чичовите коне на пайва баса, тутиман, тутиман, тути либе на фидания, я гагана, дупа либе босо, и! На пайва баса, надалеко гледа, тутиман, тутиман, тути либе на фидания, я гагана, дупа либе босо, е! Надалеко гледа, как удеш да ида, тутиман, тутиман, тути либе на фидания, я гагана, дупа либе босо, и! На кудеш да ида, ту ваша мара, тути мам, тути мам, тути либе на фидания, я гагана, дзупе либе босо. У ваша мара, за нашу ванчо, тути мам, тути мам, тути либе на фидания, я гагана, дзупе либе босо. Чичовите коне на пайма паса, тути мам, тути мам, тути либе на фидания, я гагана, дзупе либе босо. На пайва паса, на кудеш да ида, тути мам, тути мам, тути либе на фидания, я гагана, дзупе либе босо. Разкажете ни за повече за този хор, кога е създаден той, как се е развивал през годините? На мен ще ми е много трудно да отговоря на този въпрос, защото аз от 3 години съм диригент на хора. По принцип съм родена и съм израснала в град Габрово. Но преди 3 години дряновци дойдоха при мен с молбата да стана техен диригент. И аз много се радвам, че приех тази молба, защото всъщност с тях имаме страхотни изяви и споделени много хубави мигове на различни фестивали и конкурси, в които участвам. Какъв е репертуара на хора и конкретно тук с какво се изявихте? Репертуарът е много разнообразен. Имаме църковни песни, имаме популярни песни, но естествено аз много обичам българското и затова винаги в репертуара на моите хорове винаги присъства фолклора и по-специално обработените песни, които са написани от композитори за различни хорови формации. Сега тази година се представихме с 3 шопски песни. Шопски, защото шопският фолклор е много весел, изпъстрен с много хумор, много бърз, много забавен и според мен много хубаво и лесно се приема от абсолютно всички. Затова и участвахме с 3 шопски песни – Чичовите коне, Дилмано Дилберо и Ерген Деда. Спечелихте златен медал, заслужено. Доволни ли сте? Щастливи сме. Аз съм много доволна, защото особено песента Ерген Деда е една от най-известните български песни зад граница. Т.е. в целия свят тая песен е изключително популярна и за мен беше голямо предизвикателство да мога да я поставя в камерния смесен хор и съответно да я направим и да я изпеем и днеска по този начин да се представим. Дум, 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 дум. Ерген деда, червен деда, ей така, па така, накривил е калпачето, ей така, па така.
Ерген деда, червен деда, ей така, па така, накривил е калпачето, ей така, па така. Ерген деда, червен деда, ей така, дум, така, така, та па така, накривил е калпачето, ей така, па така, на, на, до. Обработения фолклор, сега преминаваме към автентичния. Препоръчвам ви да гледате изпълненията на танцоклуб Жарава от град Видин. Изпълнителите са невероятни. Те са победителите в 8-то издание на българския национален шампионат по фолклор. Вижте защо.
Разкажете ни сега повече за себе си. Да започнем от начало. Кога създадохте този състав? Ако вие сте създател и с каква идея? Ние всички сме създатели на състава. По тяхно и мое желание станах им ръководител. Вече от година и половина работим заедно. Имаме доста награди. Ако трябва да ги изброявам, а може би и не. На Димитър Динев имаме взехме гран-прито на фестивала. Навсякъде участвам с автентичен фолклор и смятам, че това е много хубаво. Това е нещо, което всички колеги трябва да правят във всички фолклорни танцови състави извън читалищата, защото читалищата работят с фолклор, докато колегите в клубовете играят и други хора. Включихте се и в националния шампионат по фолклор, от който взехте едно от най-големите отличия. Номинирани сте за гран-при. Да, за което много се радваме и се надяваме да го спечелим. Носиите ви най-вероятно също са автентични. На колко години са? Носиите са над 100 годишни. От раклите на бабите са. И цървули, чорапи, престилки, завелки, или ние в нашия край казваме фусти и вълненик. От какво са изработени? Кадифената фуста е от кадифе и е набръчкана на ситно плисе. А вълнениците са такани и са пошити с... зависи от всяка жена какво е харесвала. Върху кадифе, с маниста или с някакви цветови, цветни такива цветя или фигури, и са зашивани отгоре на плисето на вълненика узет. Кои са носили такива престилки? Момите или омъжените жени? Момите са носили кадифени престилки по принцип, а омъжените са носили вълнената носия. Това, моминска, как да го кажа, не моминска, ами сватбена носия дори е била кадифената носия. Хайде сега да кажете за самите хора, които видяхме на сцената, как се наричат, какво е специфичното за тях? Първото, което е специфично, е, че са автентични, и те са 100 годишни, и те са от нашия край. Алонело е първото хоро, второто е Старинско, третото е Калуш, а двете разработки, които видяхте, те са мои, направени по автентични стъпки от автентични хора. В тях има по 5-6 автентични хора, включени в тези две хора. Това са все хора от Видин и околностите, вероятно. Да, това са все хора от Видин и от нашия край са. Thank you.
9-ти европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО, има удоволствието да обяви предстоящото провеждане на форума от 29 юни до 9 юли 2017 година в едни от най-живописните български курортни центрове – Несебър, Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас. Сред участниците в благородната надпревара ще бъде излъчен новият абсолютен европейски шампион по фолклор за 2017. Заповядайте! Приятели в многообразието. Под това мото Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО, предстои да проведе 7-то издание на световния шампионат по фолклор World Folk. От 17 до 27 август в Бургас, Несебър, Слънчев бряг, Обзор и Свети Влас, изпълнители от цял свят ще представят народното творчество на своите страни. Благодарна публика, телевизионна популярност и престижни отличия очакват новите световни шампиони по фолклор. Заповядайте и нека културното многообразие се превърне в градивна сила за мир и приятелство между народите. Вече сме в минутите на рубриката ни Песен на месеца. Тъй като това е първата ни среща за юли, знаете добре, във всяко първо предаване за месеца имате възможност да проследите класацията в пълния регламент. Това означава, че сега ще си припомним песните на месец юни. Ще излъчим песента победител, след това ще дойде време за жребия и накрая ще чуете нашите нови 4 предложения за юлската класация. Всичко по реда си. Започваме с припомненето на песните на юни. През юни 2017 година в класацията Песен на месеца участваха песните. Като първо предложение слушахме Еркечка Китка в изпълнение на фолклорна група Здравец към клуб на пенсионера Свети Георги, град Поморие, област Бургас. Под номер 2 в същата класация и през същия месец звуча Пустите наши две думи. Песен от репертуара на женски хор Средногорски звън към община Челопеч, село Челопеч, община Челопеч. Продължаваме с припомненето на третото предложение за месец юни. Оздолу ида шарена колца. Изпълнява народен хор Българче, град Велико Търново. Остана да ви припомня и четвъртото предложение от класацията Песен на месец юни. Слушаме Севдано. Пее женският хор към Народно читалище Саморазвитие 1924, село Брестник, община Родопи. След като си припомнихме кои са четирите песни, време е да ви съобщя и крайния резултат. Най-много гласове получихме за Еркечка Китка в изпълнение на фолклорна група Здравец към клуб на пенсионера Свети Георги, град Поморие. Честито на победителите и нека ги чуем още веднъж. Thank you.
вече е менчето. Това означава, че след като е ясна песента победител, е време да станат ясни и победителите, т.е. хората, които ще получат музикални награди от нашето предаване, шанс да ги спечелят, имат тези зрители, които са гласували за една от песните, независимо кое място е заела тя в класацията. Няма да губя повече време, започвам да разбърквам талоните и изтеглям първият, на който е изписано името на Пейчо Кръстев от Монтана. Честито казваме на господин Кръстев от Монтана. За къде ще пътува втората ни музикална награда DVD с български фолклор, продукция на Еврофолк Велико Търново. За полски тръмбеж отива при Добринка Златева. Честито казваме и на Добринка Златева от полски тръмбеж. Само още една награда остана. За кого ще е тя? И така имаме вече името и на третия победител – Петко Петков от Кобрат. Честито казваме на тези наши зрители. Вие участвайте в класацията и през този месец, като гласувате за една от песните, които ще слушаме сега. Първата от тях е «Пустите наши две думи» в изпълнение на средногорски звън Челопеч. Пустите наши две думи, дуде мари, пустите наши две думи. Дето си с нощи думахме, мари, дето си с нощи думахме. Край вода, край воденица, дуде мари, край вода, край воденица. На треба, треба зелена, мари, на треба, треба зелена. Две думи, дуде мари, с нощи думахме, край вода, дуде мари, край воденица. Дали ги вятър от вея, дуде мари, дали ги вятър от вея, нагоре към планина, моме мари, нагоре, горе към планина. Или ги вода, или ги вода отнесе надолу към ливадето, мари, надолу към ливадето. Дали ги дуде мари вятър от вея, или ги дуде мари вода отнесе. Продължаваме сега и с изпълнение на песента «Оздолу и душаре на колца» в изпълнение на Народен хор Българче към Общински детски комплекс град Велико Търново. Успех на участниците! Оздолу и душаре ни колца, оздолу и душаре ни колца, шири ли били ли бира бира бой, шойва да поева да поенда, шири ли били ли бира бира бой, шойва да поева да поенда. Кола ми се рибка, пред колата припка, едно ми девойче, девойче. Кола ми се рибка, кола ми се пред колата припка, чифлиган, чифлиган, каледичка, дин, дин, девойче. Пако ли беше у колата, райна си беше у колата, шири ли били ли бира бира бой, шойва да бой, вага боенда, шири ли били ли бира бира бой, шойва да бой, вага боенда. Кола ми се рибка, пред колата припка, ето ми девойче, девойче. Кола ми се рибка, кола ми се пред колата припка, чифлиган, чифлиган, каледичка, дин, дин, девойче. Пако ли караше колата, гоша си караше колата, шири ли били ли бира бира бой, шой вага бой, вага боенда, шири ли били ли бира бира бой, шой вага бой, вага боенда. Кола ми се рибка, пред колата припка, едно ми девойче, девойче. Кола ми се рибка, кола ми се припка, чифлиган, чифлиган, каледичка, дин, дин, девойче. Третата песен, която включваме в нашата класация, се нарича «Я изгрей, слънце мое». Изпълнението е на Нетка Иванова от село Врабево. Да чуем как пее Нетка. Я ми изгрей, слънце мое.
Слънчице мое, я ми изгре, я ми изгре, я ми изгре, Слънчице мое, я ми изгре. Катерино Моме, Севда Голема. Така се казва четвъртото предложение в юлската ни класация. Ma che cata
приятели, това беше всичко от днешната ни среща. Знаете прекрасно ваш ред е. Гласувайте за тази песен, която ви харесва най-много. Направете го на телефон 062 62 34 64 или ни пишете на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Има още един трети вариант за връзка с нас. Той е в интернет. Адресът ни в мрежата е balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. Бъдете с нас и следващата седмица по същото време. Тогава ще видите филм за 21-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк.